старт на важна политическа седмица. Часовникът отброява последни дни преди да изтекат първите 9 месеца на това управление. Кабинетът начало с Николай Денков ще подаде оставка в сряда на 6 март. До тогава продължаваме промяната Демократична България. Трябва да са подготвили анализ за работата на министрите. След отхвърления от ГЕРБ СДС меморандум, припомням ви само, от партията отговориха с контрапредложение коалиционно споразумение. Продължаваме промяната Демократична България. Ще трябва да се произнесат по него до 8 март, за да видим дали на практика ще има пресечна точка между двете страни, за да продължи това мнозинство, излучвайки новия кабинет. Какви ще са рокадите в самия Министерски съвет, също те първо ще разберем. Но колко обаче е ключова политическата стабилност у нас за твърдата и стабилна външна позиция като политики на България? За всичко това и още, разбира се, ще си говорим с Меглена Кунева, първият български еврокомисар, която е тук при мен. Здравейте, здравейте. Радвам се да ви видя. Здравейте, също, и добро утро на всички. Как ви изглежда България в момента към днешна дата като вътрешно-политически процеси, които са доста интензивни и динамични едновременно? Тази седмица очакваме да разберем дали наистина ще има кабинет, правителство след ротацията или отиваме на предсрочни избори. Всъщност ви дадохте отговор. Да. Това е въпросът на не само на седмицата и на следващите месеци. Как стоим? Това има значение за нас вътре. Естествено, че най-важните новини и реакции, ако щете и публичните коментари, се следят много внимателно отвън. Едно старо клише, ако мога така да кажа, много често употребявано във всеки случай, че Европейския съюз е толкова силен, колкото е силна най-слабата му връзка и най-слабата му страна. Никак не бих искала да си представям България в такава ситуация, но когато има проблеми в една или друга държава на Европейския съюз, това означава по-трудно взимане на решение на съответните европейски съвети. Примерно едно служебно правителство много трудно би могло да каже, че изразява волята на народа, защото просто е назначено и няма парламент, няма контрол. А Европейския съюз предстоят да взимат много важни решения. Така че какво се случва в България? Безспорно има значение първо и най-много за нас, как ние се чувстваме. Това е наш вътрешен национален разговор. Но понеже ние сме все по-интегрирани в Европейския съюз, все повече разчитаме на общите политики на Европейския съюз, ако щете на финансовите средства. Има много голямо значение как стоим и как защитаваме нашите позиции, как ги обясняваме, в какви регионални и други форми на взаимоотношения влизаме, за да можем в тези толкова решителни години, избори за парламента, финансова рамка, промяна на политиките, което със сигурност ще има, разширяване, ако щете, България да има една последователна политика. Не искам да употребя отново думата стабилност, защото мисля, че успяхме така доста да я разклатим. Да, замислям се обаче, думите трябва ли означават да има постоянство. Ли, да, означават ли, че здравословния вариант е да продължим да имаме редовен кабинет, отколкото да ходим на предсрочни избори. И тук само ще нахвърлям първосигналните задачи, които стоят пред България като държава членка на Европейския съюз. Шенген. Да, пълноправен член сме, обаче сухопътните ни граници все още са под контрол. Еврозоната, 1 януари 25-та, дали ще се случи или не, това е път, който ние вървим и ще извървим в някакъв момент напълно. В този ред на мисли по-логично ли е да имаме кабинет, отколкото да ходим на предсрочни избори? И то 2 в 1 се заговори от политиците с европейските. Трябва да може да бъде производител на тази политика на кабинета и на Народното събрание, на всички институции, ако може да се стигне до споразумение. Всъщност, това отново е по-скоро отговор, отколкото въпрос. Разбира се, че е по-добре да има правителство. Опозицията смята, но, например, че е крайно време за избори. Виждате ли, всъщност, когато няма съгласие, когато няма обща посока, естествено, че всяка управляваща коалиция, партия, трябва да бъде контролирана от опозицията. И опозицията трябва да има възможност да говори, да критикува, защото това в един по-далечен план всъщност създава необходимата тяга, необходимия натиск. Понякога приятелски, понякога не толкова, за да може правителството да върви по-бързо и да изпълни това, което е обещало. Опозицията не може да накара правителството да излезе извън рамките на своя мандат и извън рамките на своите обещания. Но може да го направи активно,
по-активно и може да го направи да отговаря по-точно на нуждите на момента, които понякога се променят. Тоест, дали въпросът не е, че опозицията заради опозицията ще се отиде на избори. Не това е въпросът. Не стоят така нещата. Не стоят определено. Така нещата. Проблема ако е в партньорите. Ако се отива, ако се отива на избори, това ще бъде, защото партньорите не могат да се разберат. А ако партньорите не могат да се разберат, просто нямаме правителство. Така че не мисля, че, как да кажа, справедливо и логично да се измества тежестта на отговора на този въпрос към опозицията. Разбира се, аз бих призовала за повече култура и повече поддържане на общите цели, на общите национални цели, включително и от страна на опозицията. Би било хубаво да виждаме винаги някакво начало на съгласие по определени въпроси. Това прави нацията силна. Ние имаме един голям проблем, вътрешен, и то е, че не можем да постигнем съгласие, и предлагам да заменим думата стабилност с трайност. Не можем да постигнем трайно преследване на цели, дори формулиране на цели, а в момента, в който се формулира една цел, започваме да се колебаем дали пък тя всъщност трябва да се случи и кога. На какво се дължи според вас това? На политическо его, на нещо, което липсва в комуникацията между не партньорите, защото те дори не се наричат партньори, ние ги наричаме журналистите, така задавайки въпросите. Те са не коалиция, опитват се да подпишат нещо. Вие имате и политически опит в такива коалиционни споразумения. Визирам реформаторския блок. Какво липсва според вас на база на вашия опит като комуникация между тях? Тя ли липсва изцяло или нещо друго? Аз мисля, че липсва политическа култура, колкото и това също да ви се струва част от обичайната критика, но това е факт. Ние нямаме дълга традиция на политически елит. Като под елит имам предвид просто хора, които са избрани, а не хора, които са най-добри. Това всъщност е самата основа на думата елит. Не най-добрите, а избраните. Корена е латински и това е съвсем сигурно. Тя е сравнително нова дума в политическия речник, впрочем, от парето насам. Та тези, които сме избрали, техният живот в политиката общо взето е къс в България. Това означава, че тази трайност на една партия, трайност на една идеология е доста ситуативен, доста конюнктурен, променя се и няма култура на общуване, за да можеш да я наложиш. Освен това, много бързо след изборите се връщат отношенията не между партиите и хората, които са гласували, а между партиите. И това непрекъснато затваряне всъщност изтощава политическия смисъл, политическия контекст, защото не е въпроса в това да гледаме как се карат в парламента и не е въпроса да привличаме общественото внимание с цитиране на скандали. Вие знаете ли как можем да направим новина от нашия разговор? Ако публично наругая някой, да. Ако в следващите минути кажа, и то по възможност това да е персонално. По този начин се прави политика в България. Всъщност се изяде и се щупи, така да се каже, основния инструмент за правене на политика. Това са думите, това е езика, това е отношението. Когато говорим за избрани хора, които са натоварени с определена задача, в журналистиката, в културата, в изкуството, в политиката, те трябва да дават някакъв тон, някакъв стандарт. Когато това все повече и повече изчезва, което е факт, всъщност анихилираме цялата тъкан на националното. И не мисля, че това е прекалено, което казвам. Не мисля, че чертая някакъв много мрачен сценарий. Това е факт. Ако се опитаме в един ден да кажем какъв политически смисъл има едно или друго изказване, ще ни бъде много трудно. Ще си спомним за скандалите и ще си спомним, дори да има политически смисъл, той е поднесен по толкова агресивен начин, че по-скоро отблъсква, отколкото гради консенсус. Ние не уважаваме консенсуса. Считаме го за слабост. И докато това не се промени, ще продължиме да сме в това махало. Как се прави коалиция, ако по време на предизборна кампания си казал най-ужасните неща за всички и за всеки? Персонално. Как точно сядаш на масата и след това се опитваш? Ама видяхме, седнаха. И дори и след арест на политически лидер, с когото сега се управлява. За това е неубедително. Вие ме питате
Даже си простиха, госпожо Кунева, и си оттеглиха съдебните искове. Добре, очевидно има начин. Въпросът е колко е резултатен и стабилен. Траен, ето, това е. Ето това е. Дали това е траен резултат? Защото ако след някой друг месец, ако има избори, или след някоя друга година, ако няма избори, отново се залюлеем в същото, някак си няма да е убедително. Искам, впрочем, да кажа нещо добро за настоящата ситуация. И то е, че премиера и вице-президента са по-обрани в изказа си. На мен това ми се струва, че е обещаващо. Със сигурност коалиции от тук нататък България ще има. Няма една или две големи партии. Нашия политически живот е така конструиран, че при изборите не е с правилото победителя взима всичко. Партии се роят, включително и заради, как да кажа, недоволството. И сме обречени да имаме коалиционни правителства. Важното е в случая, че двете коалиции, защото нека не забравяме, че ГЕРБ също е коалиция с СДС, и другата коалиция някак си успяват да се задържат, което е различното от реформаторския блок. Успяват да се задържат заедно. Това все пак е някаква крачка напред, но ако не променят поведението и ако не уважават повече публиката с език, с действия, с това, че живота не свършва в деня на гласуването, а продължава. И трудната част е как ще продължи след това. Вие ми обещахте, че ще говорим за европейски теми. Да, изчаквам ви да приключите само по този въпрос, защото споменахте и академик Денков и Мария Габриел. И наистина ми е любопитно дали смятате, че е възможно тези две фигури, за които наистина се чуват подобни на вашите така позитивни... Да, то е очевидно. Равносметки, образно казано. Да, да се справят с ситуацията или са ограничени до някъде във взимането на решения, защото има политически лидери, които всъщност се боричкат. Аз не вярвам, че без политическа подкрепа, без партийна подкрепа е възможно да се осъществи дневния ред, на което и да било правителство. Тоест, идеята, че те късат връзките си с партиите и са нещо средно между служебен кабинет, защото са експерти и подкрепени от партиите, но с независимо мнение, не. Аз смятам, че те имат, надявам се, силата да убедят партиите си, но те не са независими от партиите си и това е повече от сигурно. И това е политическия кабинет. И това е нормално. И да. Това е нормално. Не би следвало да е няма как в тази ситуация някой да каже, аз съм експерт и като експерт Народното събрание ще ме чуе. Не, в Народното събрание има партии, те имат своята логика, имат своите интереси и те няма да отстъпят от тях. Просто защото някой е много умен и е експерт. Ако е експерт, ще бъде генерален директор или директор. Да погледнем към Европа, защото исках да направя тази връзка с коалициите, защото всъщност в момента тече един много интересен процес на подготовка не само за изборите за Европейски парламент, а как ще се формира следващото мнозинство, за да избере комисия, за да избере председател на Европейския съвет по-нататък. Текат ли вече тези процеси? Не си по какъв начин? Много интересно, защото в момента се спряха всички остри теми. Включително има опит да се спре тази остра тема с оценка на Украйна и съответно насрочване на ритмичното задвижване на преговорите. Защото темата е напряга, защото не е ясно какъв ще бъде бюджета. Т.е. изисква се по-спокойна политическа обстановка. Говорим за присъединяването на Украина към Европейския съюз. За да може да се започне тази тема. Това беше казано от председателя на Европейската комисия, но скоро след това други държави, ето ще ви дам за пример на Унгария, която смята, че да, това са големи обещания, с които трябва да сме предпазливи, казано меко. Има обаче една друга голяма част от страните, които казват, не можем да зависим от тази конюнктура, трябва да продължим напред.
И аз го разбирам. Още повече, бидейки главен преговарящ за присъединяването на България към Европейския съюз, мога да ви кажа, че това е драма, когато те спрат и за един ден. И тя не може, вътре страната няма да издържи на липса на позитивен сигнал. По същия начин и за другите, страни, които са в преговори. Но Европейската народна партия ще търси подкрепата от социалистите. Това означава, че трябва да разпознае част от техния дневен ред, който е много-много противоположен на крайно десните партии, които може би, както се вижда, че вървят в някои страни с темпове, които са сериозни, също трябва да бъдат... Това е ново, това ще бъде новото в Европейския парламент. Може би не чак толкова, колкото те самите искат, но би могло да бъде. Склонни ли сте да правите прогноза по отношение на присъединяването на Украина към Европейския съюз от гледна точка на тайминга, на времето, което ще е необходимо да не използвам чуждици, времето, което ще е необходимо, за да се консолидира подкрепа, за да бъде един на позицията и наистина да се правят крачки напред? То няма да се случи, вероятно, 24-та година. Знаете ли, избора на време или тайминга, както вие го нарекохте, е всъщност основното и най-важно в политиката днес. Не толкова и само какво, а и кога. Така че това е състезание за време. Преговорите винаги са били състезание за време. Трудно е да се направи прогноза, защото ние имаме нова обстановка. Имаме липса на по-евтина енергия при скъсаните връзки с Русия. Имаме един китайски пазар, който вече не е толкова гостоприемен за Европа. И имаме едни партньори в лицето на Съединените щати, които казват, няма да плащаме повече за вашата отбрана. А на територията на европейския континент има война и има тихи конфликти. За всичко това става дума, когато говорим за бюджет, защото разширяването е и въпрос на бюджет. Мога да ви разказвам дълго как стана с нас, с влизането в бюджетната рамка. Не беше никак лесно. Ние не бяхме предвидени. Но това е много важен елемент, когато говорим за преговорите. Плюс други усложнения. Аз гледах с интерес вашия предишен репортаж за изкуствения интелект, изборите, свободата на медиите. Това е огромен проблем, когато говорим за избори. Той ще бъде проблем в България винаги, с фалшивите новини и с всичко това, което следва от тях, но той е огромен проблем вече и когато става въпрос за европейските избори. Ние трябва да влагаме в дигиталната икономика, трябва да сме конкурентно способни, защото новия бюджет едва ли ще бъде толкова щедър към селскостопанските производители. И това е факт. 500 милиарда ще са необходими, за да може да дори да стоим на едно място, да не говорим за напредък. Има ли как обаче да бъдем конкурентоспособни? Имаме ли хайде базата, да върнем на тука, която да стъпим? Хайде да върнем тук разговора към България. Да, аз за България защото, питам. Защото въпросите са два. От една страна е какво смята Европейския съюз за конкурентоспособността си, къде са субсидиите, например, какво трябва да се субсидира. Аз от това започнах със селското стопанство. И другия въпрос е до каква степен ние самите сме готови да бъдем конкурентоспособни. Искам да знам, наясно ли сме какво правиме с това, което ни беше предложено като възможност за конкурентна способност. Следващото подкрепата по Next Generation, следващото поколение предизвикателства. Какво правиме с плановете за възстановяване? И как ние самите развиваме нашата конкурентна способност. Субсидиите, например. Знам само за плана за възстановяване, че нищо не се знае. Да използвам сега тази технология. Това е изключително лоша новина. Говорим за енергетика. Не, ясно изобщо колко средства ще вземем. Напоследък се опитах да разбера къде са отишли. Има огромни средства във фонда Козлодуй, например. Колко са? Къде са? За какво са отишли? Енергетиката, аз започнах с енергетика, че това е голяма промяна за Европа. Какво се случва с тези пари, които имаме за енергетика и то през Европейския съюз? Изобщо факта, че това са едни подарени пари и няма нужда много да следим за тях, или ако следим само за корупция, а не за смисленото им оползотворяване, е страшно грешна.
Тук мисля, че също нямаме национално обединение. План за възстановяване трябва да бъде толкова широко дискусиран, че всеки от нас да има мнение за това. Разбира се, в областта, в която го интересува и до нивото, до което можем да влезнем. Ние едва ли ще четем бюджет, но ние можем да знаем един приоритет, защо го правим, какъв е смисъла. Иначе звучи като призива, хайде да бъдем здрави и млади. Много е хубаво, но има обстоятелства, които просто диктуват по различен начин. Точно в това се крие и липсата на интерес и подценяване на европейските избори от хората в България, защото те от години всъщност тези избори нямат избирателна активност. Искам да ви дам един пример. На финала сме само. На финала субсидиите. Нашата държава едва ли може да издържи на субсидии. Само, че има държави, които много искат да дават национални субсидии. Белгийския министър-председател казва, че трябва да се дават само европейски субсидии от европейските фондове на тези, които са с голяма регионална тежест. Тоест, ако ние не сътрудничим с съседите си, ако ние не направим така, че да не дадем възможност да се субсидира една високотехнологична страна, защото тогава ние просто ще изчезнем, ние трябва да имаме задължително подкрепата на Европейския съюз, за да можем да бъдем конкурентноспособни. Трябва яснота в този разговор. Какво можем ние, на какво разчитаме от Европейския съюз и кои са нашите регионални партньори? Дано в някакъв момент да започнат политиците да говорят по тези теми. Да. А ако не, ние питаме, разбира се, но не винаги получаваме информацията. И истината е, че това е проблем за цялото ни общество, защото да, задават се и тази година европейски избори. Да видим. Това е състоянието на демокрацията всъщност. Това е това, че ние не получаваме отговори, че вие не получавате отговори, е лошо и говори лошо за състоянието на демокрацията. Едно от най-тревожните изследвания, понеже говорим за избори, е, че инстинктивното предпочитание на хората е да, демокрацията е най-доброто. Но когато след това ги попитат, а какво зависи от вашия глас, процента пада толкова много, че се губи смисъла. Благодаря ви, госпожо Кунева, за това гостуване. Ще ви очакваме отново в нашето студио. Уважаеми зрители, реклама. Сега продължаваме напред, стъпвайки на политическия терен, вече с конкретен задълбочен фокус на вътрешно-политическите процеси, които се задават. Той вятъра духа от известно време, но тази седмица трябва да видим развръзката. Ще има ли кабинет или отиваме на предсрочни парламентарни избори.